Над по-голямата част от страната облачността ще бъде значителна и на места, главно в Западна България, ще превали дъжд. По-значителни разкъсвания на облачността ще има над Източна България. Максималните температури ще бъдат между 13 и 18 градуса. В Бургас минимална 9, максимална 16 градуса. Във Варна минимална 9, а максимална 15. За района на Русе максимална 17 градуса. В Пловдив минимална 8, а максимална 15. За района на Благоевград минимална 7, максимална 14 градуса. В София минимална 5, а максимална 13. За района на Видин минимална 9, а максимална 18 градуса. В събота ще има разкъсана облачност, почти без валежи. В неделя и понеделник облачността ще е променлива, като на отделни места отново ще превали. Такава е прогнозата за времето на телевизия СКАТ.